Нищо. Ма вие 20 се готвили. Опитахме се. Хайде. Да не подпалим офиса. Духа идея преди да... Бързо да не подпалиме нещо. Кой е това? Само малко. Благодаря ви много. Благодаря. Нищо не си издуха и като хората, де. Какво им направи? И то така от четвъртия път няма да се сбъдне. Аз го духнах 5 пъти. О, много ми е топло. Какво направи, де? 2 свещички се таковаха. Някой гасни по мен. Да, може би трябва малко да ги плювна, защото... Плювния тая. Какво и направи смисъл? Тя е една хубава плюнка отгоре. Гледай, тя може да изгаси една свещичка. Като не можеш да си духнеш свещичка. Енева! Вижте, да кажем ли? Какво сте ми ги купили? Такива дете не са такова, нали? Такива ли? Такива са, да. О, благодаря ви. Нямаше нужда, благодаря много. Фирмата, обичам ви. После ще дойдат уратница да ти изпеят Happy Birthday и да ти свират.